На стадион Спартак днес в съботния ден се събират фенове на клуба, които имат една единствена цел да решат проблемите и тежката ситуация, в която отбора е изпаднал. Ще има нещо като събрание. Господин Бранимир Балачев е тук, Александър Евтимов и други много познати лица, свързани с Спартак през годините. Така че се чака някакво интересно решение относно бъдещето на клуба и най-вече финансовия стабилитет.